Синтра е един от най-привлекателните португалски градове, привличащи хиляди туристи. Градът е класифициран като обект на световното културно наследство, което се дължи на множеството красиви дворци, запазени и до днес. Най-големите забележителности са дворецът Пена и дворцовият комплекс Кинта де Регалейра. Приближаваме Синтра. Първо с автобус се отправяме към двореца Пена. Дворецът Пена се издига на място, където през 12 век е имало параклис, посветен на Дева Мария, след това преобразуван в манастир. През 1838 г. на това място крал Фердинандо II Кобурготски, чичо на нашия цар Фердинанд, строи този дворец, запазен и досега. За голямо наше съжаление не можахме да влезем вътре в двореца, а се задоволихме само с снимки отвън и разходка из парка към двореца. Дворецът се отличава с интересните си форми и ярки цветове – жълто, червено и оранжево. Интерес представлява и парка към двореца с площ от 200 хектара с красиви езера, няколко фонтана и множество редки дървесни видове. Барелев на крал Фердинандо II, който е строил този дворец. Една каскада са свързани едно с друго езера. Има лебеди. В водата се вижда дори една голяма риба. Разхождаме се из Синтра. Националният дворец на Синтра. Отново тесните улички, характерни за средновековните градове. Имението Кинта де Регалера е едно забележително готическо имение от 19 век. През 1840 г. е закупено от баронеса де Регалера, откъдето идва и името. Дворецът е бил напълно завършен през 1904 г., а комплексът през 1910 г. Известен е още като дворецът Монтейро, на името на един от собствениците – милионера Монтейро. По-настоящем е общинска собственост и е открит за посетители.
Фонтана с ибиците. Едно от най-мистериозните места се намира в градините на двореца. Кладенеца на посветените. 27-метрова постройка, която много прилича на кула, но обърната наопаки. Тайнствената кула представлява подземен тунел с спираловидно стълбище, което се издига от дъното на кладенец. Кулата има 9 площадки, които според легендите символизират 9 кръга на ада. На дъното на кладенеца е изобразен герба на Монтейро, осмоъгълна звезда, в която е вписан кръста на тамплиерите. Според легендата, тук масоните са извършвали обреди за посвещаване в братството. Езерото с водопада и пещерите. Кабо де Рока, превод скалистият нос. Това е нос в Атлантическият океан и е най-западната част на континентална Европа. До началото на 15 век наистина са смятали, че това е краят на света. Нос Кабо де Рока представлява скала, издигаща се на 140 метра над океана. Именно тук, през 1722 година, е построен първият морски фар в Португалия. Сегашният си вид е придобил 1842 година след реконструкция. Висок е 150 метра, а мощният му лъч може да се види от 45 км в морето. Фарът тук постоянно духа много силен вятър. Всеки посетител, разбира се срещу заплащане от 5 евро, може да се здобие с ръчно написан сертификат със своето име, че е посетил най-западната точка на континентална Европа. Скалистите брегове се редуват с чудесни плажове. Не можем да отминем едно прочуто място, известно с името Устата на ада. Тук морските вълни се разбиват в скалите и образуваните пещери. Това е съпроводено от тътен, откъдето може би идва и името. Устата на ада. Всичко това, разбира се, не пречи на рибарите. Последното градче от нашата обиколка в Португалия е Кашкаиш. Някога това е било малко рибарско селище, но благодарение на красивите си плажове днес се е превърнало в един от най-посещаваните курорти в Португалия.
Влизаме в Кашкаиш. Паметник на крал Педро I. Приближаваме Лисабон. Лисабонският аквадукт. Тази вечер ще отлетим обратно към София, след чудесната екскурзия.